Здравейте, аз съм Вероника и това, което ще ви предложа е да се позабавляваме заедно, като научим един ритъм, за който не ни е необходим никакъв друг инструмент, освен нашето тяло. Сега вие. И още веднъж. Супер. Втората част. Сега ще се опитаме да свържем първата и втората част на ритъма. Окей, третата част. Ще завършим с четвъртата, последна част на ритъмчето по този начин. Сега свързваме трета и четвърта част. Дойде момента да ги свържем всички заедно. Готови ли сме? Още веднъж.